да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно пак. Да дадем нашето поклонение на Божец и да му благодарим за всичко. Продължаваме нашите размишления. Посланието на апостол Павел към коринтяните. Второто послание, 5 глава, ще прочета първите 10 стиха. Защото знаем, че ако се развали земният ни дом, тересата скиния, имаме от Бога здание на небесата, дом неръкотворен вечен. Понеже в тая дом изтенем, като ожидаме, да се облечем с нашето небесно жилище. Стига само облечен в него, да не се намерим голи. Защото ние, които сме в тая телесна скиния, като обременени, стенем. Не че желаем да се съблечем, но да се облечем още повече, за да бъде смъртното похълнато от живота. А Бог е, който ни е образувал нарочно за това и ни е дал духът в залог на това. И тъй, понеже винаги се удързостяваме, като знаем, че докато сме у дома в тялото, ние сме отстранени от Господа, защото с вярване ходи, а не с виждане. Понеже казвам, се удързостяваме, то предпочитаме да сме отстранени от тялото и да бъдем у дома при Господа. Затова и ревностно се стараем, било у дома или отстранени, да бъдем угодни на Него, защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, че благи ти да ни разкриваш Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И ни ти благодарим, че си ни дал Словото си. И ние можем да го четем, но не се нуждаем от Твоето ръководство, от действието на Святия Дух в нашите сърца, за да разбираме Словото Ти и от силата на Твоя Святия Дух да го вършим в нашия живот. Благодарим Ти за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Умря заради нас на Голгофа. Проля кръвта си за нашите грехове престъпени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царовото вече. И ни те благодарим, Отче благи, че ти си ни открил всичко това със Святи Дух и си ни го открил и в Твоето Слово. И за да ми ти се молим да го внедряваш в сърцата ни, и да дадеш глад за Твоето Слово, да го четем, да се наслаждаваме на тези истини в Твоето Слово и да виждаме как Ти действаш в този свят и вършиш делото си за спасение чрез проповядването на Твоята блага вест. А това е, че Исус Христос е Божият Син и умря за греховете на всеки един човек. И ти се молим, Отче благи, да изпълни сърцата ни с Твоята любов, която да изявим към нуждите на човеците, че те се нуждаят от спасение и че Спасителят е Господ Исус Христос,
и да не дадеш Твоята мъдрост да изявяваме Твоето Слово и да подготвиш сърцата на людите за Твоето Слово и да действаш сърцата ни, да ги привличаш при себе си, за да расте църквата ти. Благодарим Ти всичко. Благослови всеки един от нас. Ти знаеш състоянието във всеки един от нас. Нашите желания, нашите купнежи, всичко открито пред Теб. Но ние купнем за Твоето царство. Ние ожидаме църквата да бъде наистина светлин, който да разнася благата вес. А всеки един от нас да бъде верен Твой светил. И затова ние се нуждаем от Твоята сила, от Твоето ръководство, от действието на Святия Дух в нашия живот. И затова ние ти се молим, Отче Благе, изпълвани с Духа Си. Внедрявай Словото Си в сърцата ни. И действай с Твоята благодат. Нашия живот да бъде едно свидетелство, че ние сме люди, които ти си извлекал от тинята на греха, поставил си на канарата Господ Исус Христос и си ни благословил, за да бъдем и за благословение на другите. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, кому да бъде слава вовеки. Амин. Защото знаем, че ако се разви нашия земен дом, откъде знаем? Човеците имат два вида знания. Едното знание е резултат на нашите умствени способности. Нашият интелект е така създаден от Твореца, че може да получава познание, да изследва нещата, но има знание, което е възоснова на вяра. И това знание възоснова на вяра е след като свърши нашето интелектуално знание. А вярата е резултат именно не на интелекта, а на сърцето. Ако вярата беше резултат на умствените спекулации на човека, всичките щяха да бъдат вярващи. Защото всички правят умствени размишления. Но не всички вярват. И затова апостолът в посланието и апостол Йоан в своето послание казва и знаем. Но това знание въз основа на вяра. Какво знаем? Какво не знаят хората? И какво ни казва апостол Йоан, че ние знаем? И така в първото послание на апостол Йоан, 5 глава, от 18 до 20 стих ни четем. Знаем, че всеки роден от Бога не се грешава. Но он е, който се е родил от Бога, го пази и лукавят не се до Господ до него. Знаем, че ние сме от Бога, а целият свят лечи в лукавие. Знаем още, че Божият Син е дошъл и не дал разум да познаваме истинния Бог и ние сме в истинния сиреч в Сина Му Исус Христос. Той е истински Бог и вечен живот. Знаят ли тези неща човеците? Не ги знаят. Откъде тогава знаем ние? Чрез вярата. Въз основа на вярата ние вече придобиваме знание, което вече става наше знание. Но то е въз основа на вярата. Именно за това знание говори и апостол Павел тук. Знаем, че ако се развали земният дом, телесната скине, имаме от Бога дом на небесата вечен. И защо се страхуваме дом на това? Ето липсата на знание въз основа на вяра. Човеците знаят, че ще умрат, но не знаят, че има дом на небесата. Защо? Защото не вярват в Бога. Какво казва Христос? Евангелието от Матей, 14 глава. Вие вярвате в Бога, вярвайте в мене. В дома на отца ми има много обиталища.
и отивам да ви приготвя място. И като ви приготвя място, ще дойда и ще ви взема. И където съм аз, там ще бъдете и вие. Но това го казва Христос. Ама ние ако го вярваме, ще го имаме за знание това, че той говори истината. И проблемът на човеците е, че не вярват Божието Слово. И това е проблемът и на много от вярващите, че и те не вярват Божието Слово. Предявяват, че са вярващи, но не вярват Божието Слово и прибавят нещо към Словото. И искат да ни държат това, което те са прибавили. А Господ ни предупреждава. Нито да прибавяме, нито да изваждаме от Него. И именно това разделение на тези църкви, е възоснова, че ние сме прибавили нещо и държим, че това прибавено е истина. Ама ние сме си го прибавили. А Господ им предупреждава за това нещо. Още Мойсей, като говори за Божия закон, за неговите правила и как ние трябва да ги спазваме, Второзаконие, 4 глава, четем следното. Това, което Мойсей съобщава народа и го предупреждава да внимава, да върши. И сега слушай, Израилю, повеленията и съдбите, които ви уча, да вършите, за да живеете и да влезете в наслед, и да наследите земята, която ви дава Господ вашия Бог. Да не претурите нищо на думите, които ви заповядам, нито да отнемате от тях, за да пазите заповедите от Господа вашия Бог, както ви ги заповядам. Това е заповедта. Нито да претуриш, нито да отнемаш. И ние трябва да вярваме само това, което е. Не което казват човеците, което претурят. Всички тия разделени са имали, че са претурили нещо. Не можеш да се спасиш, ако не се кръстиш възнесен. Няма го такова нещо в Словото. Ама ние го претуряме. Трябва вика да разбере. И какво ще разбереш? Ма кръщението е тайно. Ако го разбереш, това не е тайнство. Какво разбира възнесен, какво се кръсти? Какво разбираш? Кажете ми какво става. Как Бог измива греховете? Кажете ми. Казва Словото, че приеме едно кръщение за избиване на греховете. Как става? Кажете ми да. Та възрастният е разбрал. И какво се разбрал? Нищо. Но той вика, но ако не разбирам, и ти какво разбираш? И ти нищо не разбираш. Но спазваш това, което Бог е казал в Словото. Това е положението. Това е вера. Ние вярваме, че ще се спаси. И малко дете, и време ще се спаси чрез вяра, защото е в Божията благодат. И Бог действа за спасение. Ние не сме спасени, нито не можем да се спасим. Ние смятаме, че като правим нещо, ще се спасим. Няма такова нещо в Божието. Бог го прави всичко. Нито не можем да приложим. Вижте, спасението е съвършено приготвено от Господ Исус Христос. Чрез действието на Неговото благодат по заповед на Бога Отца. Със силата на Святия Дух. Нито може да отнемеш нещо от спасението, нито може да прибавиш нещо към спасението. Той е съвършен. Той не зависи от мен, нито зависи от теб, нито зависи от никой. Той е дело, което Бог върши. И той го върши съвършен. Но ние го приемаме. Със вяра. Затова Господ иска да приеме това, което е казал в Словото си. Нашето знание е възоснова на вяра, че ние вярваме, че това Слово е Божие Слово. И Бог говори истината. И тая истина е дадена на нас. И ние приемаме чрез вяра. Чрез това Слово ние ще отговаряме пред Бога. Аз не го казвам. Христос го казва. 12 глава Евангелието от Йоан. И там последните стихове Господ предупреждава своите съвременици, предупреждава и нас. Затова внимавайте какво вярвате. Дали Словото спазвате или човешки постановени и приемени нещата. Вижте какво казва Христос. Който ме отхвърля, това е 12 глава Евангелието от Йоан, чета от 43 стих до края.
който ме отхвърля и не приема думите ми, има що да го, няма да го съди. Словото, което говорих, то ще го съди в последния ден. Защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед какво да каже и що да говоря. И знае, че онова, което той заповедва, е вечен живот. И тъй, това, което говоря, говоря го така, както ми е казал Отец. То ще ни съди. На следен ден Отец се ни пита какво четеше в словото, какво пишеше там. Ама той човек каза така, он е свете казал така, какво пише в словото. Това е положението. И това знание за словото ние го имаме като резултат от вярата. Знаем. И тук апостол казва, знаем какво? Ако се развали земният ти дом, не си би дом на небесата. Вечен, неръкотворен, Господ го е приготвил за нас. Тук някои свети имат привилегията, че Господ им казва, че ще ги прибере. И така, апостол Петър говори това за себе си. Поне знае, че скоро ще напусна хищата, както ми извести нашия Господ Исус. Знае. Господ му извистява. Петър стига, тук свършваш работата. Имаше един брат, Стефан Тончев, в църквата. Той беше железничар. Неговата съпруга ми казваше, една вечер преди неговата смърт, Господ му открил, че в 11 часа вечерта ще си замине. Но той не казал на никой, за да не се тревожат. Но би събрал да събрал две дъщери, мъж и жена му заедно там, и да си поговорим малко. Обаче часовника закачил пред да го гледа на гардероба. И от време на гледа поглежда часовника, дали има още време. И дълга до 11 часа казва край. Господ му откри, че скоро ще напусна хищата си. Има и други брати, които са получали тази привилегия. Знае, защото Господ има специално отношение към определени люди. Как е, то си негова работа, не е моя. Но има това, тази истина. И затова казва, имаме дом. И апостолът казва, твоя дом е по-добър. И той споменава това в посланието към филипяните. Да отида и вика при Бога е по-добре за мен. Ама остана тук е добре за вас и кой да избира, вика, не знам. Но съм натясна, вика. Но Господ ни открива, че има дом, който ни е приготвил и ни чака да си вземем мястото. И затова казва, той го управлява, че ние ставаме, обличаме се в това, което е от вечността и което е съвсем различно от нашето земно тяло тленно. Спомните ли си какво казва Исус за тези, които ще наследят възкресението? Те са като ангели. Като ангели, но не ангели. Има една песен, тук може и те от децата и други, дано да стана ангел и ангелски пес. Няма да станем ангели. Господ ни е сътворил по своя образ и подобие. Ангелите са съвсем друго творение. Те са по-различни от нас. Но преди нашето възкресение ние сме като тях. Тоест, като духове, които не са умрели, а са живи, които са в Божието присъствие, но не са като Христос още, защото Твоето не е възкръсно. Нашето съвършено усиновяване става при възкресението. Така го казва Словото. Посланието към Римите, 8 глава. Тогава вика, ще се получим усиновението си. Именно това възкресение, което ще стане, е в бъдеще, но това е, което ни е приготвено.
този дом го е приготвил Бог да бъдем съобразни, такъв какъвто е Неговия син. И тук апостолът отправя едно предупреждение, казва, като се облечем, да не се окажем, че сме голи. Какво ме преди това нещо? Спомните си ли упрекът, който Бог отправя към църквата, което някои не смятат за последно време? Последната църква, която Бог отправя своето предупреждение. Знаете ли кое е? Най-нервен начин не само да четем Божието Слово, но и да го запомним. Лаодикийската църква. Какво казва? За богатях има всичко. А какво беше? Сляп, гол. И си забрал, че си бил очистен от греховете. Какво става? Какво ме предвид апостолът? Уж да се облечем, да не се окажем голи. В същата книга Откровение апостол Бог предупреждава и казва, какво се даде на църквата? Да се облече в бял и чист висон. Знаете кой висон? Фин ленен бял плат. И да се облече. И след това обяснява. Това са добрите дела на вярващите. Дрехата. Ние сме оправдани и облечени в праведността на Господ Исус Христос. Но нашата дреха трябва да бъде тези добри дела. Така казва Словото. Добрите дела, казва, даде се на църквата да се облече с бял и чист висон и обяснява. Висонът се казва добрите дела. Да се облечем, значи да бъдем облечени. Не да се смятаме, че сме облечени и казва, я се вярваме без нищо и там, значи сме горе пред Бога. Няма нищо в себе си. Оправдание чрез вяра в Господ е да му нищо не носим на себе си. Нямаме нищо. Защото всичко сме консумирали тук само за вас. И не сме мислили за другите, които са в нужда. Добрите дела на вярващите. Това е облеклото. И апостолът има именно това предвид. Защото оправданието ние всички влизаме. Та е бела дреха, която ни се дава праведността на Господ Исус Христос. Спомните си ли къде Христос говори за бела дреха? В една от притчите. Записани в Матей 22 глава. Бог покани от много народ и всички влезоха вътре и какво? И стопанът, в случай, понеже Матей говори, че тая сватба на вчера е сватба на сина му. И царът казва, отиде да преведа тези, които са на трапезата. И какво стана? Намери един, че няма бяла дреха. Защо? Какво го пита царят? Запомни ли сте го? Откъде влезе? Не го пита защо си тук, казва, откъде влезе ти? Защо? Защото Христос използва в своите притчи и поучения много от тези практики, които са били в Израиля. Когато се поканват на сватба люди, идват различни изпухати, бедни, и на вратата при влизането се дава една сватбарска дреха. Той се обирва отгоре с нея. Долу може да имаш парцали, който е годът отгоре си с сватбарска бяла дреха. Всички са еднакви в тази сватбена вечеря. Няма по-богат, няма по-беден. Всички са с бялата дреха. А той се озовава без нея. Това е царят. Ти откъде влезе? Значи не си влезал през вратата. Нямаш дрехата. Така че трябва да влезем през вратата, за да имаме тази сватбарска дреха. А кой е вратата? Исус. Значи през Божието царство по друг път не може да се мине. През друга врата няма. Само през Христос.
и тая бяла дреха, и която покрива нашите парцали, но бялата дреха е като манти отгоре, а отдолу трябва да не сме голи, а да имаме тези добри дела, които са, това е бял чист и сон. И така. Не можем да минаваме през другите врати или през други пътища и да се озовем в Божието царство, зато тогава ще бъдем без оправдателната дреха на Господ Исус Христос. И тук са именно много други начини за спасение и се проповедат и в наше време. Но Христос казва, че само Той е вратата. А апостол тук казва, че Той е Христос, не е приготвил място в небесата. И като дойде време, ще ни приемем и ще бъдем заедно с Него. И сега казва апостолът, ние сме в телото. То ни ограничава. Спомнете си какво казва Христос на своите ученици. За вас е по-добре да се отида. Защо? Защото той беше ограничен тук в телото. Неговият дух беше неограничен, но той не може да бъде едновременно при апостолите и да бъде другаде, защото телото определя неговото физическо място. И заказва, за вас е по-добре да се отида. Защото аз, ако отида, духът ще дойде, вече няма да бъде ограничен от телото. Именно това има апостол Павел, че ние с това тело сме ограничени, ще не искаме да се освободим от него. Телочето обаче е наше временно жилище. Това е първото нещо, което ни казва апостол. Нашето временно жилище е телото. А духът е който го обитава. И какво е нашето задължение? Да пазим телото си. Да пазим телото си. Да се грижим за него. Да не го осквърняваме. А да го освещаваме. Защото това тело, с което се виждаме сега, то ще бъде изменено и прославено. И ние трябва да се грижим за него и да виждаме онова, което ще стане с него в бъдещето. Как това тело ще се прослави, за да стане подобно на Христовото тяло. Сега телото ни отдалечава от Бога. И затова не искаме все повече и повече да се приближаваме при Бога. И именно това ме предито апостол казва, за нас е по-добре да се отделим от телото, за да се отидем от дома. Това ме предито апостол. Нашия дом е на небесата. Тук временно пребивава. Но нашия дом е на небесата и ние искаме да и искаме да се отидем там. Искате ли да отидем от дома си? Преди 2 години бяхме с дъщерята в Дания, на гости на нейни приятелки, 2 момичета. А миналата година едното от момичета се обади, че баща е починал. И знаете ли какво били последните му думи на баща е? Отивам си от дома. Отивам си от дома. Именно това има предвид апостолът, че като си отидем от дома, ние ще бъдем освободени от всички тези грижи в този свят. Защото тук ходим с вяра. Но ние гледаме онова, което е в бъдеще, какво е нашия дом на небесата, което ние ще наследим. И ние вярваме, че това ще бъде така. Че ние ще бъдем наследници на всичко това, което Бог е създал. Именно тая вяра е, която ни дава и това знание. Знаем, че ако се раздели земния дом,
имаме дом на небесата, но знаем, че като отидем от тази земя, ще бъдем в този дом, като той е приготвен за нас. Това е, и затова апостолът накрая казва, с вяра. Ходиме, с вяра виждаме нещата. Знаете ли как се виждат нещата с вяра? Какво свидетелства Бог за Авраам? 15 глава, Битие, 5 и 6 стих. Изведе Бог Авраам и каза, гледай, звездите, такова ще бъде твоето потомство. Тая земя ще бъде твоя. Аз ще бъда твой защитник. Който те благословя, ще бъде благословен. Който те проклина, ще бъде проклет. Това важи сега и до сега важи. И какво направи Авраам? Повяра. Нищо не имаш. Но повярва онова, което Бог му каза. И като повярва, какво видя? Видя изпълнението на обещанието, че ще има потомък. И точно това предявява Христос на своите съвременници. Записано в Евангелието от Йоанна. Те му казаха, какво бе 50 години нямаше, каза, че Авраам се видяла. Какво им каза той? Авраам видя моя ден. Авраам видя изпълнението на Божието обещание. Потомъкът съм аз. Авраам го видя това. Това е, което се вижда с вярата. Именно такова виждане. Има и Йов. Тези страдания, като той претърпява, като той понася, но същевременно той вижда неща, които тези негови приятели, които дойдеха да го утешават, не можеха да видят. Какво вижда Йов? Неговото тяло се разлага, то вони, постоянно трябва да се чеше, да дразни го, всички го обвиняват и в това свое състояние той вижда с вяра. Какво вижда? 19 глава, четем от 25 до 27 стих следното. Защото знае, че е жив изкупителят му и в последно време ще застане на земята. И като изтлее след кожата ми това тяло, пак с пътта си ще видя Бога, когато аз само ще видя. И очите ми ще го гледат. И то не като чужнец. За тая гледка. Трябва да се разказват. Той вижда това, което ще стане. И всичко това, което го има, просто изчезва. Знаем, че ако се развали земните доми, имаме на небесата дом вечен, който Бог го приготви. Това е, което ни казва апостолът. А това е резултат от вярата. И какво е следствието от това? Удързощаваме се. Имаме дързост. Че каквото ще да става? Ние сме в Божията благодат. Той ни е облагодетелство, но той ни е завещава. Едно наследство, но той ни е дал една задача. Чрез вяра да благовестваме Словото му. И затова казва, искаме да се освободим от това състояние. Да се отидем от дома. Разговаряхме с много възрастни. И знаете какво е тяхното желание? Да се отидат. Какво е вашето желание? Имаше една сестра в църквата Йорданка Кожухарова. И те точно. Искам да се отивам. Ама Господ те държи тук, да има някакви работа да върши. Искаше, беше на 85 години, пострада
книгата, но Господ ме прибере, века искам да си отивам, а тя жива още 10 години след това. Имаше една друга сестра, разговарях с нея, тя беше на 95 години тогава, Зорица Давсева, и тя казва, искам да си отида. Искам да си отида. И затова апостол отказва тирото е времено, което ни обитаваме. Но Господ ни приготвя нещо, което е за тези, които вярват. И затова казва, тази вяра ние имаме това знание, което Бог ни го дава, което го няма от много човеца. Но като знаем това, ние имаме дръзновението да изявяваме Божието Слово, но не само това. Нашата задача е да пазим себе си от този свят. Знаете ли кое е чисто и непорочно благочестие, определено от Божието Слово? Последният език от първата глава на посланието на апостол Яков. Чисто и непорочно благочестие. Ето що е. Да прегледва човек сирациите и удовиците, т.е. да прави добри дела. И да пази себе си неопетен от света. Защо? Ми ще застанем пред Христовото съдилище. И апостолът има точно това предвид. Като застанем пред Бога, да не би като мислим, че сме облечени, да сме голи. Как ще става това? Как ще отговаряме това? Уж сме облечени, а пък няма нищо в нас. И сме голи. И затова казва, защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, за да получи всеки според каквото е правил в тялото си, било добро или зло. И няма да бъдем осъдени, но ще бъдем съдени. И тук отговорът е, какво сме правили, къде сме живели в тялото. Вържали ли ми се добро и ще сме гледали да задоволяваме себе си. Какво сме правили? И точно това ме предвид и Христос този съден ден. Гладен бях. Нахранихте ме. И казвам, ми вие вярвахте в мене, много добре, елате тук сега. Няма. Гладен бях, голов бях, тъмница бях, болен бях, а вие ме посетите. Какво има предвид Христос? Всичко това, което правим за нуждите на вярващите и за нуждите на човека, ние го правим на Исуса. Затова Господ иска да вършим добри дела, които да свидетелстват за нас, че ние сме повярвали в Исус, че сме спасени и се грижим в цялото да вършим това, което Бог иска от нас. Бог да ни благослови. Каквото имаме това знание, да го изпълняваме и да го вършим в нашия живот.